лято, скъпи зрители, пиваме си вкусни безалкохолни коктейли, благодарение на Димитър Петровски. Митко, идвам тук сега, за да, докато правиш ти някакви неща, ти правиш чудеса. Боже, какъв хубав лед. И в моя има такъв лед, нали? Ами леда е много важна съставка. Всичко е комплексно. Има архитектура на коктейла, която изисква най-добрата чаша, най-красивия специален лед и оттам насетне се вече. Точно така, да. Боже, много сложно. Ми не напразно печелиш непрекъснато награди. Знам за една голяма в Мексико, която печелиш. Това 2017 се случи. Беше много емоционално. Имах възможността действително сред 55 държави да представим страната на така 13-то място. Не е лошо. Слава Богу, в България има. Тази година постигнахме и 10-то такова в същия международен формат. Но по-интересно е, че вече в България имаме адаптивен модел за правене на подобен тип ангажимент към българската барманска общност. Ние сме организатори на Bar Masters, което е голямата българска така платформа. Но докато разказвам, мога да покажа нещо, което зрителите вкъщи могат да си направят. Ти ми показвай какво могат да си направят вкъщи, а може и мога ли да те разпитвам през това време? Може, да. Като каза Bar Masters, това има ли общо с тая инициатива с шеф Ради Стамбулов, цветната храна, ти цветните коктейли, тогава светещи, не цветни, а светещи, които направихте, или не е различно нещо? Април месец тая година, за пета поредна такава, стартирахме формата, като каниме различни международни лектори, които да дадат добри бармански практики отвън и да ги адаптираме тук в българската барманска действителност, по смисъл на това, за което говоря. С шеф Ради Стамбулов и Боби Акзархов, с които сме в отлична колаборация, правиме такива работи. Светещи коктейли. Те предложих, защото пък са най-модерните в момента техните такива светещи бомбони и прочие. А много е готино това, вие знаете, и много е ефектно. Тук показвахме, но пък много трудно да гасим осветление. Последно предаване, затова не можем да направим сега светещите коктейли, ма пък ти ни правиш чудесато. Още малко и ще ни светнат очичките, ще светиме. Не, няма да светнем, защото за сега сме безалкохолни, ще светите малко по-късно. Това какво е сега? Краставица, лайм? Може да се освежавате на ежедневна база от сутрин с, нали, като се внимава в домашни условия, да внимаваме с алкохол, има, нали, поредица от препоръки, но тук съм забъркал зелено, зелено, зелено. Ориентирам зрителите, че може да се прави рецептата по този начин. Зелена краставица, зелен лайм, малко свежа от домашен бъс и това нещо ще го блендираме така. Виж как цвят само има. След което, да. Еми, трябваше да си избера нещо. Браво. На стила прецеждаме. Добре, преди малко, като ми каза за архитектура и всякакви такива неща, които още не са ми на мен в главата, за класическите коктейли, които са вечни, сигурно всички сме чували и ги знаем и ги обичаме. Каква е модата в момента? Какво е актуално в твоята сфера? Нещо, което е модерно и което се наблюдава и в кулинарията. Преди малко имахте шеф-готвач, който ви приготви тук. Всъщност е фокуса към детайлите, към това да бъде адаптирано към вкуса на съответния регион. Ние сме българи, имаме зададен вкус, който ни е в ДНК-то. Тоест, означава, че означава не. Защо не? Не, защо не? Точно така, защо не, но по смисъла на съставките, които са вътре. Ето сега е сезон на праско. Нали? По-добре от някакво манго. Нещо, което расте на нашата географска ширина. И за да не влизаме в много детайли, защото не всички хора готват и правят коктейли, хубаво е да се работи с някакви, това е устойчивост, да се работи с някакви местни производители. Това е по смисъл на оне въглероден отпечатък, за който всички говорим и така трепнем, за да може да е устойчив нашия бизнес, както във всички останали индустрии. Та ето въпросният безалкохолен грин коктейл. А, така пак ще гарнирам с индришето, защото ми харесва като съставка. Да. Да. То може да не е само българско, не съм чула за индрише някъде да ползват. Имаме доста тук при нас. Заповядай. Гледай, виж колко фантастично. Това една ти стана някакво лятно и хубаво, като видиш такъв коктейл. Тая мултисензорика, за която говорим, ето докосването на чашата, аромата. Тя е много мултисензорика. Преди да съм отпила, вече ми е свеж. Наистина. Очите, нали, попадат веднага върху готиния свеж зелен цвят. Всичко това е... Търсим ние барманите, нали? Това са нещата, които получаваме и в баровете, и в ресторанта, когато отидам. Митко, намерил си го. Мерси. Мерси. Добре. Не само помириши. Само виж, то наистина ти пълни сетивата и става. Ама виж и моя пък е с бъс.
Да. Виж, аз вече почти го изпихам, е прекрасен, да. Чакай сега. Къде каза, че ще почиваш, Митко? Аз обикалям там, където вие почивате, така че може да се засечем. Какво правиш сега там? Що е сложи тази чаша? За да я охлада. За да я охлада. Тук имаме една система, която е така се направи. Де, какво става? Която, освен че донася студенина на чашата, в момента и я така обез... Как се нарича? Обезпаразитява. Точно така, да. Кажи, вярно ли е това нещо, което съм чувала? Ледът, тъй като е нещо, което не задържа микроби, бактерии, че барманите абсолютно с ръка може да слагате лед. Да, то по смисъл на температурата все пак. Не. Какво? А, видя... Много ми интересно, искам аз да пробвам. Няма да пробваш, само гледай. Какво е това сега? Някакъв... Имаме една малина, която е в комбинация с цитруси, която ще бъде основата за моя коктейл. Преди малко налях от комбинация от роза с горски плодове. Коктейла ще бъде червен. Тук вече сме ангажирали вниманието с красивата чаша, както се вижда в момента. Трябва да се търси баланса на сладко-киселото, защото нали, това са най-така познатите коктейли. И виждате, няма натруфеност в декорациите. По-семпли са това, което говорим за модерност. И трябваше да стават бързо в днешния свят. Динамиката слава се изисква. Богу, защото знаеш ли, гостували са ми твои колеги, винаги ме ужасява това по състезание, когато, като каза архитектура, някой правите такива детайли, това внимателно как се сипва. Какво? Когато си на състезание, какви ли те перат ръцете, как се той правят тези неща, всяко нещо, някакви детайли. Добре, че сега се прави по-така. Ами, то е сценична треска. Той абсолютно нямаш ли я. Както са казали, нямаш ли я тази сценична треска, но във времето овладяваш нещата и задобряваш общо взето. Да, зависи. Това... Така. И сега това нещо изисква, освен е тая красива чаша, готиният цвят, да му добавиме и един аромат, като в момента ще използвам така едно модерно нещо. Кво е това? Което да страхотно. Ау, виж какво е красиво! Да. И добре, как да още една магия. Разлагаш малко розов пипер да влезе вътре и да направи ето този ефект. Сега огласихме. Добре, че го видяхме преди това. Невероятно е. Ау, много красиво това нещо. Радвам се, че ви допада. Пийте коктейли по всяко време със мисъл. Да. Не, това, което искам не, да кажа. Не, това беше много красиво с това балончик. Може пак? Може да. Не може. Аз се връщам, обаче наистина е фантастично това. Огнедишеш коктейл. Юка, да. Точно като теб си помислих, как ще го изпиеш това нещо? Да. Като произведение на изкуството. То като алхимик и астор на едно. Този магически човек. Но аз откривам още една привилегия да съм част от този панел, че когато изляза на бар, мен барманите никога не ме забелязват. Аз съм тези хора, които... Може ли? Извинявайте, искам, еди какво си, каква е тайната да бъдеш забелязан от барман? Аз никога не успявам. При мъжете. Казваш освен нещо... да имаш визията на Румина Тасевска, нали? Защото... Казваш нещо магическо като коктейл, което е модерно, да. Много актуално да им привлечеш вниманието. Чувал съм, че някои да. Правят така с 100 доларова банкнота, правят така също понякога. Също при бичаране, да. Е, така правят с 100 доларова банкнота и веднага идва при теб. Жоре, не са толкова сложни нещата. Не става ли сейч? Ало! Хубавото! Хубавото на това да пием безалкохолни коктейли е, че можем да си разкажем адекватно новините от днешния ден, макар че аз моята няма как да я забравя, защото ще стане въпрос за един филм, за когото няма начин да не сте чували, освен ако не излизате от Сибир или от някоя пещера и сега така се прозявате и чувате името Опенхаймер. Е, нали? Как? Цял свят, включително ние две седмици не спираме да бълваме новини за Опенхаймер, но сега една много готина любопитка намерих във филма, който от нас за сега само Дарко успя да изгледа. Има една сцена, в която любовницата на Опенхаймер, Джин Татлок, е дебидюс гола, след като са правили секс, тя лежи на един футьол. Но тази сцена е цензурирана в три държави, в Индия, в Пакистан и в Дубай на Флоренс Пю и е сложена дигитална черна рокля върху голото тяло, съответно, за да не се види нещо, което не бива от местните зрители. И аз сега имам най-подходящия страхотен модел, за да олицетворя как се случва презентацията на Опенхаймер на различните пазари. Така, виждате Опенхаймер,
в България и Опенхаймер в Дубай, Пакистан и Индия. Долу горе е нещо такова. Криси, ти си абсолютно политкоректна. Можеш да легнеш до Килиан Мърфи, да потънеш си. О, благодаря ти, какъв шанс ми, какъв шанс ще има. Но между другото, странно наистина, че е цензурирана тази сцена, но не бива толкова да ни очудва това, защото не само сцени, ми цели филми са били цензурирани, къде ли не. Да речем, Вълкът от Уол Стрийт, той е цензуриран в Непал, в Зимбабве, заради това, че има голта, наркотици. Е, там е цензуриране. Така. Извънземното, между другото, колкото и да е странно, цензурирано в такива развити държави, като Норвегия, като Швеция. Защото те имат възражение и казват, че така във филма възрастните са представени като врагове на децата. Там е забранено за деца. А колкото и да е странно, някои го предпочитат горещо с Мерилин Монро, този великолепен филм. Той е изцяло цензуриран в Канзас, където казват абсурд мъж да се облича с женски дрехи. Ние такова нещо не можем да покажем. Тоест има някакви абсурдни и странни неща, но любопитното е, че тази цензура продължава и до сега. А на мен ми е интересно дали само тази сцена са цензурирали, защото във филма имаше доста по-дръзки сцени на еротична основа и трябва да ви кажа, че бяха толкова добре издържани от Кристофър Нолан. В сцената дори не е само тя гола, самия... И той, той е гол, добре. Днес ще го гледам да знам... Не, той е тотално трансформиран. Вие не можете да, може да си представите в какво чудо се е превърнал. То това му е май първата гола сцена във филм на Кристофър Нолан. Никога не е имал секс сцена в своя филм. Случай твърди, че е важна за... Много е важна. Да. Всичките еротични сцени са изключително важни, но не виждам... в смисъл, нямам пък представя вече до какви нива там са им предразсъдъците, за да мога да цензурира тази сцена. Конкретно за тази сцена абсолютно нищо пошло не се случва. Колеги, следват мистерии. Какво следва? Мистерии. Да, след рекламата Владо Николов, неразгадани световни мистерии. Жалко, че коктейлите са безалкохолни. Ако бяха алкохолни, съм сигурна, че вие щяхте да разгадаете част от тях. Не е жалко, че не можем да разгадаем. Това последно за другое.